Защо хората купуват фалшиви стоки? Първо да видим за кои хора става въпрос. Има два вида. Тези, които знаят, че купуват фалшификати, и тези, които не знаят. Според последните проучвания, тези, които не знаят, са около 10% от цялата аудитория. И разбира се, че са. Измамниците в днешно време стават все по-изобретателни и правят сайтове, които все повече и повече приличат на оригиналните им версии. В днешно време, за съжаление, да разбереш продукта от фалшификата не е никак лесно. Останалите обаче много добре знаят, че купуват фалшификати. И защо го правят? Някой беше казал, може би Марк Твен, ако не се лъжа, че дрехите правят хората. И всъщност е прав. Поне за повечето хора. Да си признаем, искаме да изглеждаме добре, уникално и така се едно принадлежим на мястото, на което сме избрали. Да направим добро впечатление. Напоследък също така е модерно да избираме продукти заради позициите, която компанията, която ги е направила, взема по важни за нас въпроси. Като например съхраняването на природата или борбата с климатичните промени. Искаме да бъдем в крак с всички новости, но не можем да си позволим всичко. Това изисква прекалено много средства. А индустрията на фалшификатите точно това чака. С значително по-ниска цена те изглеждат следователно много по-изгодни. Но това важи само докато не си изпатим от качеството им. Колкото повече хора се изкушават това да си купат фалшив луксозен продукт, толкова повече индустрията на фалшификатите набъбва. Освен това, всеки иска да бъде уникален и неповторим, да има самочувствието, което тези качества доставят. И не е лесно да убедиш сам себе си, да отстояваш на ценностите, да не говорим за разните там инфлуенсъри в социалните медии, които представят фалшификатите на луксозни стоки като алтернатива за хората, които ги гледат и които не могат да си позволят оригинала. От рода на каква тръпка би било да търсиш изгодни сделки, гледай какви впечатляващи находки и така нататък. И създават усещането, че всъщност най-умният начин да избираш е да избереш фалшификат. В никакъв случай не се връзвайте. Така е само ако не виждаш по-далече от носа си.